Здравейте! Аз съм Елиф, не е нужда да го казвам, вие знаете. Съжалявам, че не съм качвал отдавна, просто гледам съм активна в другия ми канал, който ще го, някъде по екрана ще го напиша. И да. Но това видео не се отнася за канала, а се отнася към инстаграма ми. Моля, много ви моля, имам 8 последователя. Моля ви, направете ме 1000, за да мога да правим лайфове и за да мога изненадата да я направя на лайв, защото искам много. Имам една изненада за всички, които ще ме последват там, но ще трябва да ми е на лайв, за да може да е честно. Да не кажа някой, че аз спирам видеото и нали. Затова всички някъде по екрана ще ми го има. Но тези, които искат да ми намерят в канала, но не могат да го намерят, с това име, където съм написала, да ми пишат в инстаграм налично. С удоволствие ще им помогна. Това е. Който, значи, първите 3 човека, които ме последват сега, и аз ще ги последвам и ще му лайкна каквото мога. И последните 3 човека, които ще ми направят 100 също, и последните, които ще направят 200 също, които направят последните 3 200 и така до 1000. Да знаете. Така че, бързо отивайте. И тези, които последните 3, които направят 1000, нали, последните 3 човека, които ме последват в инстаграм и направят 200 последователя, ще ги рекламирам в всички мои лайфове, които мога. И да, това е. Няма значение дали продавате нещо или не, така ли че ще ви и споменавам канала в лайфовете ми. И да. Чао! И пак много ви моля, наистина.